ход беше под мене. Така да се ориентирахме към новата чистота на звуковете, която добре забравя на стара. Тона лав, четвърта октава. Гьобелс с Лукас го променя 56-та година на 440 Hz, който има 8 хармоника според музикалните закони, а 432 има 12 хармоника. И сега в момента никой майстор на народния инструмент, кавала, изобщо на народни инструменти, не се стара да промени тази чистота. Да се заек да изработа кавал, който е с тази чистота, по-хармонична, по-мек тон. И тази музика, колкото и да не знаеш да свириш, винаги можеш да направиш един запис, една релаксираща мелодика, като за масаж, за йога. И кавала, за разлика от гайдата, кларинета, те са вибрационни инструменти. Кавала, флейтата, органа, те са свистящи духови инструменти и са по-предразполагат към спокойствие, не напрягащо, не са ниски вибрации, високи вибрации са и към... Това са стремени на всички към по-високи вибрации. И така,